Хвален Ісус! Какво правите, когато чуете заповедта «Бъдете готови и бдете»? Помислете си внимателно, защото последствията могат да бъдат огромни. Готовността и бдението означават да бъдете подготвени да реагирате незабавно, щом чуете призива сега. Адвентът, който започваме тази неделя, е време на пълна готовност за идването на Христос в Неговата слава. Това не е просто време за подготовка за Коледа. Коледа е потвърждение и изпълнение на обещанието, което вече частично се е сбъднало и сега предстои да се реализира в своята пълнота. Обещание дадено на първите хора в рая. А именно за това ни напомня днешното слово, което ни дава църквата. Внимание! Има знаци, които предшестват второто идване на Исус. Тези текстове могат да породят в нас страх, защото се говори за войни, катастрофи, земетресения. Но наистина ли Исус иска да ни изплаши? Трябва ли наистина да се хванем за бройницата и да се молим тези събитията да не се случат? Именно за това ще говорим в днешния подкаст, в който ви каня да го слушате. Аз съм отец Кшиштоф, аз съм капуцин и живея в австрийските Алпи, където записвам своя подкаст Споделям в него мислите си за днешните четива и размислите си за това, как да прилагаме Божието Слово в ежедневието си. Каня ви да го слушате още в събота на ja.podbean.com. Знаците, за които говори Исус, трябва да ни се будят. Те са като аларма, когато виждаме или чуваме за такива събития по света, те ни напомнят, че времето е кратко, но не трябва да ни парализират от страх. Тези знаци трябва да ни мотивират. Мотивират към покаяние, към промяна на сърцето и живота, за да бъдем готови за Неговото идване. Евангелието според Лука от 19 до 24 глава съдържа така наречена есхатологична проповед на Исус. Есхатология е област от теология и философия, която се занимава с изследване на последните дни, краят на света, възкресението и вечния живот. Исус често е говорил за тези теми в своите проповеди пред народа. Затова няма от какво да се страхуваме. Достатъчно е внимателно да слушаме. Исус казва, ще има войни, ще има земетресения, всичко, което е предсказал, със сигурност ще се изпълни, защото думите му са истина. Част от тези думи вече се сбъдна през 67-70 година след Христос, когато красивият Ерусалим е разрушен от римляните, а храмът, с който учениците му се гордееха, е сринат до земята. Означава ли това, че Бог иска да унищожи света, че Бог иска да ни унизи? Категорично не. Напротив, чрез тези знаци Бог ни призовава да бъдем готови за събитията, които ще поставят началото на ерата на Божието царство. Разрушенията и страшните събития са само предвестници на този велик момент. Адвентът е и време, в което се вглеждаме в Мария, която съвсем скоро ще се превърне в централна фигура на спасителните събития, така в литургията на Божието Слово, както и в нашето ежедневие. В многобройните си явления в Фатима, Лурд
и други места, като Меджугорие, примерно, Мария ни призовава към молитва, особено молитва с бройницата, но нека обърнем внимание. Мария не е казвала никога да се молим, за да няма войни или катастрофи. Тя е молила да се молим за обръщане на човешките сърца. Бройницата трябва да бъде средство за изпросване на милост за хората и за преобразяване на сърцата им, а не начин за избягване на събитията, които ще предшестват идването на нейния син. Защо? Защото истинската промяна в света започва с промяната в човека. Войните, гоненията, конфликтите, те не са пряко следствие от знаците на небето или земята. Те са последици от човешкия грях, човешката гордост и егоизъм. Когато хората се обръщат и отварят сърцата си за Божията милост, тези човешки трагедии могат да намалеят, защото се променя отношението на човека. Молитвата постоянно ни преобразява, а чрез нас и света. Но знаците на небето, земята и в природата ще се появят, и то как? Защото те предшестват идването на Божието царство. Както викът на Йоан Кръстител за изравняване на пътищата и снижаване на хълмовете. Йоан Кръстител скоро ще стане наред с Мария герой на Адвента, но неговото послание се отнася по същото, което предшестват страшните събития в природата. Идването на онзи, който идва, за да спаси света. Това е същността на нашата молитва през Адвента. Ние не се молим знаците, предсказани от Исус, да не се случат, защото те така или иначе ще се случат. Те са част от Божия план. Ние се молим за обръщане, за това хората, виждайки тези знаци, да разпознаят в тях Божия зов и да отговорят на този зов. Затова трябва да бъдем бдителни и готови да отговорим с молитва, пост и промяна на живота си. Но какво означава за нас да бъдем готови? Какво означава да бдим? Бдението е в контекста на парусията, т.е. второто пришествие на Исус, означава преди всичко живот в близост с Бога. Това е ежедневна молитва, която ни отваря за Божието действие. Мария особено подчертава бройницата, и то не без причина. Молитвата с бройница има необикновена сила. Тя е инструмент да преобразява на сърцето, моето сърце, сърцето на семейството ми, а чрез това и на света. Бдението означава също да променяме живота си. Може би това е подходящият момент да си зададем въпроса: къде се намирам по пътя към вечния живот? Какво в моя живот ме отдалечава от Бога? Кои са моите грехове, моите слабости? Времето на знаците, бедствията и тревогите е време, което Исус ни дава, за да подредим живота си. Бдението е също така изграждане на мир около нас. Мирът започва в нашите сърца, но трябва да се разпространи и върху другите. И нашето семейство, в нашите съседи, в нашата общност. Адвент е време на бдение, време за отваряне към Божия зов. В едно от писмата си свети Павел казва: сега е час да се събудим от съня. Нощта премина, деня наближи. И тези думи са много актуални днес. Исус не иска да отлагаме обръщането за по-късно.
защото по-късно може да не настъпи. Адвентът ни напомня, че времето е сега. Ти, който ме слушаш днес, знай, че тези знаци, за които говори Исус, не трябва да ни плашат. Те трябва да ни напомнят, че Бог винаги изпълнява обещанията си. Той ще дойде и това е сигурно. Но иска да ни намери готови. Готови, т.е. преобразени, обърнати, бдителни. Затова ви каня този адвент да се молим заедно за обръщане, нашето собствено и на целия свят. Нека молим Бог да преобрази човешките сърца, така че Неговата любов да побеждава всеки грях, всяко разделение и всеки конфликт. Амин.